Ти не го пускай, ти се го сприта, не играе. Ми няма вече как, после не мога да пусна. И вестникът след Хавърд. Живеете ли с някой Хавърд? Сизър Милън може да помогне. Говорещият с кучета. Петък от 21:22 часа по National Geographic. Време ли е за ски? Разбери на Synoptics.bg, сайтът, на който се доверявате. Линейката бърза към мястото на катастрофата. Майката на Кейдън Белинда получава обаждането, което кара всяка майка да изтръпне. Бях шокирана. Просто изтичах до там. Андрю лежеше на носилка, качваха го в линейката. Веднага го попитах. Къде е Хейдън? Една линейка откарва майката и сина и в болница. Не го нищо. Навсякъде имаше хора. Лекари и сестри. Суетяха се около него. Исках да го гушна, но не може. Не може. Лекарите поглеждат малкия Хейдън и бързо откриват, че независимо от ужасната катастрофа, той е невредим. Много съм щастлива, че не му се случи нещо. Защо? Удивително, че стана така. Също толкова удивително е, че Андрю, който понесе директен удар, се спаси само с чупен глезен. Но неговите родители нямат такъв късмет. И дамата страдат от тежки травми по тялото и наранявания по главата. Майката на Андрю се бори за живота си. Събудих се и осъзнах, че съм в болницата. Хората казват, че като си ходиш по улицата, може да те блъсне автобус. За съжаление, аз съм живо доказателство, че е възможно. Случи се. Ужасната катастрофа е във водещите новини на Австралия. Андрю Лич е провъзгласен за герой. Не го пусна нито за секунда. Държеше бебето си и пое цялата сила на удара. И според мен, определено е герой. Лекарите изписват Хейдън от болницата на следващия ден. Малкото момче, което едва не загуби живота си в самото на начало, може никога да не разбере какъв късмет има. Пенрик Хайстрит, почти 3 години след катастрофата. Мъжът, който направи чудо, се връща на мястото на инцидента. Героят на Пенрик, Андрю Лич. При гледката го заливат спомени. Както виждате, гледам на там, чакам да изскочи някой автомобил от мен. Мен ме плуват спомени. Не мога да забравя този ден. Сега, когато стоя тук, не обзема. Андрю ясно си спомня миговете преди катастрофата. Извърнах глава, слушнах малкия си син. Нямах време да мисля. Всички решиха, че съм се държал геройски. Направих каквото трябваше. По-добре е да пострадам аз, отколкото бебето. Той ми е син. Не мога да забравя инцидента. Но как се е случило всичко? Въпросът как шофьорът и семейство Лич са се срещнали в пространството и времето при това трагично събитие, все още измъчва Андрю. Всички си мислят, че щом съм добре и се разхождам наоколо, трябва да забравя за това. Ето за инцидента поне веднъж седмично. Какво съм могъл да направи и какво да направя? Андрю Лич спасил сина си, но не успял да спаси родителите си. Ако можех да направя нещо за тях.
можеха да са различни. Но какво още можеше да стане? Можеше да се случат много други неща. Много пъти съм се опитвал да забравя за това. Защо ние? Продължавам да си задавам този въпрос. Какво се случи в онзи ден? Още никой не ви е дал отговор. Защо? За да разбере, Андрю се обръща към сержант Питър Дженкинс.